Днес ще изпълним една молитва, Отче наш, на Кедров. Мисля, че е много подходяща за начало на сезона. Да се помолим да бъде успешен и да бъде реализиран и всички да са здрави. И първа част от Месата на Бетовен. От март месец до септември месец това беше един период, в който ние от време имахме инцидентни събирания в радиото и се надявахме, че не ще започнем работа, защото по принцип нашият афиш е доста натоварен. Имаме и записен план, имаме и концертен план и това позволява на хората да си разпределят времето, защото ние имаме също солисти, които работят и в чужбина. И за нас беше един стоп кадър, в който всъщност изпадна целият хор. Повече емоционално, може би, колегите се притесниха, имаше една неяснота. Хората на изкуството, за тях това е призвание. И когато тяхната работа я няма, те наистина изпадат в едно такова състояние, което е безнадежно и наистина ние не бихме могли да живеем без нашата работа. Тези 6 месеца не са били приятни, защото един артист, който прави нещо общо с колектива си, той сам може да поддържа собственото си ниво, но не би могъл да се чувства добре вкъщи изолиран, защото нашия живот е живота на сцената. Ние сме заедно, за да се преживеем и да направим нещо заедно. И когато сме разделени, тази несигурност отразява още по-емоционално върху всеки един от нас, защото не сме заедно. Ние като не сме заедно, ние не правим нищо. Всеки има някакви собствени ангажименти, но вкъщи се самоподготвяхме. Имаме доста неща, които сме подготвили. Предстои да запишем двоен албум с гвардейския оркестър. Тази задача ние имаме още от миналата година. Надяваме се да я финализираме и реализираме успешно. Това е една хубава такава подадена ръка от тяхна страна, защото е много приятно да бъдеш потърсен и да реализираш нещо така мащабно и със сигурност ще се запази във времето като някакъв вид наш труд. Началото на нашия сезон започна с един концерт-спектакъл, наречен Българио, аз тебе всичко дадох. Той е с патриотична насоченост и отразява много светли годишнини от историята на България. 170 годишнината от рождението на Иван Вазов и годишнина от съединението на България. И затова община Пловдив беше домакин на този концерт. Наистина беше много празнично това участие. В него ние, освен, че имахме участие с капелни творби, участвахме и заедно с Гвардейския духов оркестър, където изпълнихме съответно патриотични песни, подходящи за тази годишнина. Наистина беше много хубаво. Моля да чуе по-интензивно това последните осмини в тенора. Тенори по-смело да влизат на елейсон, на имитациите на Додие, след това пак имате Додие с четвъртина, пък преди това осмина. Там влизате по-смело на тези имитации, трябва да се чуе.
Емоцията на концерта, например, е различна от това, което представлява записния състав, нали, когато радиото предимно ние сме хората, които изпълняваме интерпретация отпред класика, да кажем, до съвременните автори, минавайки през всички видове на сериозната музика, да я наречем. И това е един момент, в който нагласата на това, което представлява самото произведение, е много важно да се постигне, да го кажем, в вибрацията на всяка клетка. Когато имаш репетиционен период, когато навлезеш дълбоко в музиката, ти виждаш, че целият състав, дори когато сме с оркестъра, когато са диригенти, това представлява един организъм. По принцип, хората, които работят на сцената, много бързо се мобилизират. Защото светват прожекторите, червената лампа или записа светва и всички трябва да имаме еднакви дъхове, еднакви срички, еднакъв вокал, еднаква съгласна, да се постигне това, което представлява творческата интерпретация. Когато се провеждат прослушвания в радиохора, винаги кандидата се явява сам пред определената комисия, изпява ария и той все още има самочувствието и самоусещането, че е солист. Но е много различна работата в хора. Когато седнеш, ти трябва да забравиш егото на собствения си аз и на собствената си личност, която искаш по някакъв експресивен начин да покажеш. Трябва да я забравиш, трябва да я потушиш, трябва да си една част от това цяло. Трябва да се научиш да слушаш колегата до себе си, трябва да се научиш да дишаш с колегата до себе си. Не всеки певец би могъл от солистична кариера да отиде в хор и обратното, но хора просто е един организъм и ако искаш да си част от този колектив, трябва да забравиш егото си. Пеенето е голяма магия, както музиката по принцип, тя носи винаги едно послание. Хората, които се събират тук, всъщност имат ясно послание. Това е музиката и текста. Песента, например, когато говорим за тази песеност, на която правим с гвардейският оркестър, тя има един изключително тържествен характер. Мисля, че няма българин, дори тези наши сънародници за граница. Те ще чуят това послание и се надявам тия дискове да стигнат до повече хора. И тази българска душевност всъщност бръкнала дълбоко в корените на фолклора, на традициите, на големите автори, които са оставили, както беше светлата годишна на Иван Вазов, всъщност те си дават своето послание. А ние като музиканти просто трябва да изпълним своя дълг пред нашите радиослушатели. Пожелавам им добър успешен сезон. Програмата е изключително разнообразна, но това е характерно за състава на смесения хор на радиото. Винаги в годините този състав е изпълнявал и опера, и кантатно-ораториални произведения, и акапелна музика, така че се стараем да поддържаме това ниво, въпреки дългото ни отсъствие от музикалните сцени. Имаме концерти с симфоничния оркестър на Българското национално радио, с джаз бенда на Българското национално радио. Имаме планиран концерт с симфоничния оркестър на град Пазарджик. Имаме премиерно произведение от български композитор, 3 акапелни програми. Още една акапелна програма с премиерно произведение. Това е български композитор от Македония, който се нарича Атанас Бадев и ще изпълним литургия на Свети Йоан Златоуст. Хората са зажаднели и въпреки изискванията за така минимален брой публика, доколкото виждам, колкото е възможно, максимално се пълнят салоните. Слава Богу! Започнахме и така не мисля, че има момент на отчаяние от моя гледна точка. Мисля, че колегите са успяли до голяма степен да поддържат своето ниво като певци. Определено мога да го кажа.